Надолу следва още една зала в Природонаучния музей село Черни 8. Сега ще разгледам точно какво има в нея. Доста голямо разнообразие от животни. Ето. Едно зайче. Тук има птици. Ето. Пак. Значи това са птици в скалните места. Местообитанието им е скалистите планински райони на нашите планини. Ето тук са означени кои са и номерирани съответно. Така. Следвам птици в иглолистни гори. Ето. Значи, сега ще видим кои са тези птици. Глухар и жълтоглаво кралче. Ето. Това са. Отзаде са жълтоглави кралчета, а пък това отпреде е глухара. Ето. Доста са едри, между другото. Така, следват пак птици по скалистите места на планините ни. Ето. Значи, гарга, мишелов, яребица. Ето тук са означени. Продължаваме с ято тракийски скални яребици. Ето това си е цяло ято. Така. Гръбливи птици. Така. Това са орел змияр и горска улица. Да. Ето орела змияр. Тук е пресъздадено как е хванал. Това трябва да е може би смок змия и с тях се хранят. Оттам идва и името му. Следвам ято копринарки. Това са птици в широколистните гори. Ето много красиви. Някои от тях пъстри, шаренички. Да, дребни, красиви птиченца. Следват гръбливи пак птици, които са дневни, нали? Тук обаче вече идваме при нощните гръбливи птици. Пухъл, улица, сова, два вида сова, забулена и горска. Много са красиви. Ето. Малко по-близък план, за да се видят хубаво. Какви големи очички имат. Така, продължаваме нататък. Това са дневни пак гръбливи птици, мишелов, змияр, ястреб. Мисля, че вече ги видяхме тях. Продължаваме. Птици покрай водоемите. Ето. Това са. Сега да... Тук са ни описани, да се видят хубаво. Следват птици пак покрай водоемите. Доста голямо разнообразие, бих казала. Ето. Така. Пак птици покрай водоемите. Това са различни видове патици, лопатарки и други. Ето. Така. Тук видовете гнезда на птиците. Ето много хубаво е създадено, за да се види как различните птици създават, изграждат различни гнезда. Ето някои от кал, други от пръчици, от косъмчета разни и така нататък. Някои върху земята, други върху клоните на дърветата. Следва птици покрай водоемите. Още. Нали? Ето. Тук
са ни написани кои са тези птици. Чапла, рибар, блатар, чайка, рибарка. Ето, така. Следват птици покрай водоемите пак. Голямо разнообразие, бих казала. Така ми прави впечатление, че като че ли са с по-голямо разнообразие, отколкото тези в горите и в равнините. Така. Ето лебед тук следва. И щъркел, разбира се. Лебед и щъркел. Красиви, големи птици. Пак птици покрай водоемите. Някои вече се повтарят. Ето. Така. Щъркелчета. Всички сме виждали. Гъска. Чапла. Така. Пак покрай водоемите птици. Ето. Тук са написани. Следват рибки. Ето. Това са риби. Значи балканска пастърва, кефал, мряна и така нататък. Различни видове риби. Речни риби. Това са земноводни. Ето. Различни жаби, тритони. И на моята дъщеря любимите влечуги. Различни видове змии. Ето. И сега горе-долу, така по-отблизко, да се видят какви са тези змии. Ето. Така, и с това приключваме днешната разходка в Природонаучния музей.